господин Жечев, честита победа, отличен завършък на годината. Коментара ви за мача. Благодаря. Еми така, деца каза, получи така добро дерби за наши стандарти. За мача първото време стояхме по-добре на терена, владеяхме топката. Така липсаха ни малко голови ситуации, но две чисти създадахме, можахме да вкараме. Второто по време така не мога да се го обясня защо така почнахме, не влязахме добре в мача, по-точно да го кажа. Малко имахме проблеми при центриране топки, противника се стане в нашата половина. После изнесахме малко играта напред и така след първия гол заиграхме по-добре. Стигна се до втори, последните минути вече така се прибрахме в нашата половина, бяхме да запазим резултата. И мога да поздравя момчетата за мъжката игра през този матч, нали, и като цяло през целия сезон. Ако трябва да направите една кратка равносметка на сезона? Но определено е добър сезон за нас. Нали, като цяло много футболисти така сменихме, млади момчета повечето взимахме. Така направихме добра подготовка, през мачовете се представяхме добре. Имаше и мачи, които можехме и по-добре, но като цяло за нас е добър сезон. Има ли вече футболисти, с които със сигурност се разделят и такива, които със сигурност привличат? За сега остават всички при нас. Вече ще видим, излезем в почивка. Като се съберем, ще видим дали ще се привличат нови футболисти. Някой може да ги освободим така, които, нали, на всички са ми дали шанс, не са се представили добре. И за сега е това. Кога се събирате за първа тренировка и какво предвиждате за зимния подготовителен период? На 8 януаря така събираме футболистите, отбора. Почваме подготовка и предвидени са 7-8 футболи, така ще искаме да направим. Да направим така една добра подготовка. 13 мача са през втори сезон и така се утвърдим в групата.